И така, Радмила Шекеринска от Северна Македония е новият заместник генерален секретар на НАТО. На практика тя измести от тази позиция бившият български вицепремиер, външен министър и еврокомисар Мария Габриел, която също беше кандидат след смяната на ръководството на Алианса и избора на Марк Рюте за шефския пост. Още преди Рюте да встъпи в длъжност, бе обявено, че има общ консенсус сред съюзниците, че заместникът му трябва да бъде жена от Източна Европа. Поканихме по темата тук при мен моя колега от БНТ, журналистът Николай Кръстев. Ники, здравей, благодаря, че си тук. И аз благодаря за поканата, Лора. Само правя едно уточнение. Ще започнем с тази тема, но ще погледнем и към Северна Македония през последния разговор и думи, които си размениха вече на официална среща нашият президент Румен Радев и Гордана Силяновска или Гордана Силяновска. Гордана Силяновска. В Азербайджан, защото и там имаме своеобразна новина. Дали тя е нещо голямо и уау, ще си говорим след малко. Става въпрос за конституционните промени, които да бъдат отложено действие в Северна Македония. Но първо, Радмила Шекеринска, заместник шеф на НАТО и освен това измести Мария Габриел. Коя е тази жена? Какво знаем за нея? Знаем ли изобщо тук в България? Наясно ли сме с професионалната й кариера? Изненадваща ли беше тази стъпка от страна на Рюте? За мен не е изненадваща. За мен появата на Радмила Шекеринска в тесната шортлиста на кандидатите за заместник генерален секретар на Алианса също не е изненада. Аз познавам тази жена още от края на 90-те години, началото на 2000-та година, 2001-та, след края на гражданския конфликт в нашата югозападна съседка. Тя е човек, който беше младото острие на Социал-демократическия съюз в онзи момент. И след победата на социал-демократите или връщането им по-скоро в властта, Бранко Цървенковски, когато стана министър-председател, тя стана съответно вице-премьер и министър на европейската интеграция до 2006 година. После следваха години в дълбока опозиция на социал-демократическия съюз, когато на власт беше правителството на ВМРО на ДПМНЕ и на Никола Груевски. Тя се върна в властта отново през 2017 година. Междувременно беше и за кратък момент и председател на социал-демократите в Югозападната ни съседка. Така ще наистина има много голяма биография професионална. 4 години беше министър на отбраната, вице-премьер отново отговаряше за въпросите свързани с сигурността и външната политика в правителството като ресорен вице-премьер и съответно изгради, мога да кажа, и цялата тази конструкция на реформи вътре в Министерство на отбраната в страната. Като че ли това беше оценено в голяма степен от съюзниците в Алианса, освен че трябваше да бъде жена от Източна Европа и този регионален момент. Има какво да е натежало и в професионалната биография. Абсолютно. Тя не е случайен човек при всички положения и имаше много силно поведение в момента, в който се водеше трансформацията на въоръжените сили на Република Северна Македония. И съответно по-късно и участваше в създаването, креирането, подписването на трите основни договора, които бяха свързани с отварянето на пътя към Европейския съюз и към съответно интеграцията в НАТО. Договор с България, договор с Гърция. Понеже реакциите вероятно се ги проследил и в социалните медии, в онлайн медиите, защото Мария Габриел беше също така позиционирана в тази своеобразна шортлиста и надпревара своеобразна за този пост. Защо Мария Габриел не се вписа в този пост? Дали заради естеството на нейната работа до момента в различни европейски институции? По всяка вероятност, да. Вижте, НАТО и Европейския съюз и ООН са три коренно различни организации. Обикновено не се случва така, че кандидатът на една от тези организации да може безпроблемно да прескочи в друга организация. Да, просто има принципи. Има логика, между другото, да, в крайна сметка. Това е естеството много на работата, материята дори може би е. Да, всичко това се оказва свое на влияние. Никой няма нищо лично против госпожа Мария Габриел. Все пак тя има много сериозна експертиза, натрупана в времето.
показал е, че е професионалист, но в НАТО се търсеше друг тип профил. Аз понеже знам кои бяха и другите дами от Източна Европа, министърът на външните работи, бившият на Латвия, съответно, министърът на отбраната на Черна гора, госпожа Оливера Янац. Въобще профилът беше този тип, който видяхме в избора на господин Рюйте в последните няколко дни. Не мисля, че това беше антибълз, както някой в България се опита да... Чак толкова говори. Крайно, казваш. Няма как да бъде. Да, разбира се, едно е европейската интеграция, друго е в сферата на сигурността и друго е НАТО. Просто са различни профилите, по които се работи в сферата на международният анализ. Добре, и да погледнем вече към другата тема, която искахме да обсъдим с теб и не случайно с теб, защото си, без смея да твърдя, един от най-големите познавачи на Балканите в политически план. На разговорите между президентите на България и на Република Северна Македония в Баку преди няколко дни имаме едно изявление от госпожа Силяновска, президента на Северна Македония, че конституционните промени да бъдат приети, т.е. българите да бъдат вписани в конституцията на Северна Македония, но с отложено действие. Да обясним първо какво означава това отложено действие. Някаква голяма новина ли е това? Изобщо това, че са си разменили точно тези думи в тази посока за една такава стъпка от страна на Северна Македония, дава ли някаква добавена стойност за стъпка напред в отношения, в процес по присъединяване и отношения между двете държави? За мен все пак е добра новина, че двамата лидери на двете съседни страни се срещнаха и продължават да комуникират, въпреки онази случка от средата на септември месец тук в София. Важното е, че има комуникация, важното е, че продължава диалога между София и Скопие на такова високо равнище. Сега това за отложеното действие, това всъщност е една политика, която лансира партията на госпожа Гордана Силяновска-Давкова още по време на предизборната кампания и от края на миналата година за конституционни промени с отложено действие, което означава, че България трябва да направи своя компромис, да отвори вратата и да започнат преговорите, а Македония да приеме тези конституционни промени, но да започне да ги прилага при влизането на страната в Европейския съюз. Чисто юридически може ли това да бъде уредено, макар и да знам, че не си юрист? Може, но не е логично. Обаче, не е логично. Да, не е логично, защото когато беше създавано и френското предложение, когато бяха водени разговорите, беше взето решението вкарване на българите в македонската конституция и продължаване на пътя напред на Северна Македония. Това беше лойката и това продължава да бъде лойката на всички. И още нещо на финала, само да те попитам. Тези разговори всъщност между държавни глави, пак използвам това определение, дават ли добавена стойност на някакво действие или напротив, всичко зависи от парламента? Ами дават. Вижте, диалога се изгражда на много нива в институциите между България и Северна Македония. Възможно е се бламират обаче думите на Силяновска от страна на политиците в Северна Македония. Знаем, че там също има доста сериозни вътрешни противоречия. Периодично така те избухват и излизат на повърхността. Антибългарският дух, за съжаление, за това, е в управляващата повече, коалиция да. Много сериозен. Питам. Да, виждате. Тя изглежда сякаш с едно по-различно поведение, по-диалогична, дипломатична, докато чуваме много резки изказвания от политиците вече в законодателната им власт. Да, така е, но аз бих се радвал, аз бих се радвал да видя обаче конкретни действия, а не само думи. Думите са хубаво нещо, дипломатите, думите помагат, но не винаги. Трябва да има конкретни действия. България трябва да вярва на своята югозападна съседка вече при конкретни действия. И не виждам какъв е проблема да бъдат вкарани българите в македонската конституция. И това е един път, който трябва да бъде решен. А иначе това, че трябва да се върви напред без съмнение, в Скопие го разбират. Само, че тази антибългарска кампания, която водиха през годините партията ВМРО-ДПМНЕ, която спечели властта, сега е много трудно да излезе от целия този наратив срещу България, който през последните повече от две години и половина, три създаваше срещу страната ни. Защото на опозицията, каквато и работата, следи всяко едно действие на управлението,
управляващите и им показва, че тяхната политика в крайна сметка фалира. И наистина... Усмихвам се, Ники, защото пак стигаме до въпроса, всъщност искат ли македонците властта в Македония, хайде така да го кажа, да влязат изобщо в Европейския съюз с тези си действия. Да. Желание, за това се поправих, за тях, властта в Македония. Да. Няма съмнение. Благодаря ти. Управляващите обаче не искат. Управляващите със сигурност искат. Изпращам те на живо от студиото, защото следващите ми гости влизат без кратка пауза. Да. Благодаря ти и до